Европейският парламент е единствената институция на Европейския съюз, която се избира пряко от неговите граждани. Всяка държава членка избира определен брой европейски депутати за срок от 5 години. Общият брой депутати в Европейския парламент в момента е 705, а отделната бройка за всяка страна членка се определя въз основа на населението и. България, например, е представена от 17 европейски депутати. Членовете на Европейския парламент се организират в политически групи, както и в комисии, които разглеждат предложения за ново законодателство в различни области на политиката. Политическите групи са нещо като политическите партии в българския парламент. В момента в Европейския парламент има общо 7 политически групи, като най-голямата от тях е Европейската народна партия, а най-малката е политическата група на Европейската левица.